Speed Bar Pampero. Здравейте, YouTube! Ние сме Дули и Мати, музикалния реактор на YouTube. Yes, здравейте, бацки и мацки! Ние се намираме в региона на... Ще ви кажем на друг път. Не, всъщност ще ви кажем. Ние се намираме в... Покажи да знам, бе, човек. Насякъде вали, къде вали най-добре? На Beach Bar Pampero! А единственото, което ще вали днес, са какво? Нови парчета, които ние търсиме, за да се забавляваме и да забавляваме вас на партито. Както виждате, ние сме се на почивка, обаче, деца вика, ние почиваме, но дълга ни зове. Аз мисля, че сме готови да... Ай, натрак. Е, веднъж и аз да. Понеже не сме реагирали до отдавна, деца вика, и първата реакция е директно. Телефоните работят, дано всичко да е наред, звук, работи, не искам никакви оплаквания. Епизод ще има. Какъвто е звукът, такъв е. Може и да не е хубав звук, защото го няма. Имаме телевизор, имаме стойка, имаме мат, имаме брада. Имаме коктейлчета. На здраве, пак. Е, това е хубав офис. Директно сме си го оправили. Ванката ще е новия редактор. Всички ще са ръце на тебе, видя ли? Сам се живеме. Така, Ванката ни е избрал да реагираме на тело и фаер. Нямам търпение. Дай ви му долу копиш сам. Музика Пес Бич. Пес ли бе? Песок ли бич? Песок, ай, честит рожден ден, ще ти кажа, ама не е това. Текст. Тел, Файер и Дизаста, между другото, е там някъде, той на гъва коктейлчето. Дизаста, това ти ли си го прил? Защото тук така пише, брате. Я ми не от тук е само да видиш. Да, аз писах текста на Тел. Така ли? Да. Е, па си яко. Я само се обърни и кажи здрасти, е там на тази кавър. Имаш ли нещо да ни кажеш за тази песен? Ява. Тази песен е част от, не знам дали го обявил, но те оправи албум. Ари бе! На мен ми каза, че подготвя цял албум, който ще покаже какъв артист е. Като цяло, Тео има много попадения, много добри идеи. Всички парчета, които сме работили до момента, са по негова идея. Идва с битове, изкача с идея и ги доразвиваме нещата. Много макев, че се е надъхал да прави, защото аз откакто го познавам, той винаги искал да вади песни. И чак и сега в момента вече вади така както се трябва. Нали? Според мен диджейството много му помага, защото знае какво точно, липсва и къде има вакуум. Точно така. Какво да очакваме от това парче? Ами, брат... Доста е яко парчето, на мен ми е едно от любимите, които сме направили. Ние сме направили към 5-6 парчета. Слушайте, шо иски. Добре. Останава... Коктейлче имаш? Имам. А, така. Хайде на здраве. За тия пичаги в квартала, които се и са чували много пъти Дизаста и не знаят кой не се го вижда нежил. Това беше Дизаста. Той помага много в натъпалата, която сме говорили. Той е част от Латино Генки и утре ще си имат участие тук на Памперо заедно. И така. Това е. Пускаме ли, бай, че нямам търпение. Пуснах. Чакай, че е яко, бе. Молчи. Добро ли е това? Всички ми давам задна. Няма да падна. Тук съм сестата на всички да грабна. Много бъде, много е дъхано, бре. Не давам задна. Павел Рабат. Добре, душата ми падна, готов съм на всичко и няма се дам. Знаеш кой хора, знаеш кой съм аз, не ми трябва ти, не ми трябва аз. От сърце го правим и го правим за вас. Винето тело, кажи ми кой кът нас. Късъл мол, 24 седа, цяла нощ на крак, просто няма седна. Душа богата, ти с пари си беден, на всички съмнения съм дигнал среден. На моите отбама късматам да дам, да. Искам верата с гледка панорамна. Жена ми до мене, винаги вярна. Твоите ми пише, ма няма я. Мега сериозен, не се ебавам. Даже в трудности не се предавам. Никога сам, тук съм роден и тук оставам. Всички ми дам, не давам задна. Няма да падна, тук съм сърцата на всички да грабна. Само напред дам с моята банда. Не давам задна, няма да падна. От душата ми падна. Сега не мога да танцуваме много, защото ще падне телевизора, не знаеш. По-лекче. Аз съм. Минимизирай. Виж. Аз съм много икономичен. Що сме го закачали тук с една тел? О, хайпнато ли? Всички! Много се яки, бе, брат. Готов съм на всичко и няма се дам, да. Килиан Ембапе, гърми на Шанзелизе. В бяло БМВ, завоя с вратите. Няма как да се обърна назад, не е ната моята визия, брат. Душата ми с Бога, затова съм брат. Кръста ми виси на дебелия брат. Отдавна нямаме проблеми с сините сирени. Сърцата ни калени, в тая страна емблеми. С мечтите сме големи, от схеми усъкатени. Сега е нашето време. Всички ми на... Копеле!
кога исках да го чуя, така да го направя, брат. Абе, не съм много сигурен, че не ми хареса това аутотюн. Май този път ми хареса. Каква аутотюн пъти? Има и аутотюн. Копле много време бърза. Е, това е човек, който се развива постоянно, брат. Трябва. Предния път помниш, че го изхетих малко за да. Това парче. Още да. Не е моето. Ма... Сега аутотюна му лепна много хубаво. Ма те изхетиха много, че не му знаеш бившото творчество. Мен не ме интересува предишното му творчество. Ние реагираме парче за парче. Let's eat. Да? Не ми хареса парчето. Не ми хареса старото му творчество. Face it. Това хопа. Всички мина, не давам за да. Няма да падна. Съм съдбата на всички да гадна. Само на това трябва да го пуща на парти. Не давам задна, няма да пада. Огън душата ми падна, готов съм на всичко и няма се дамна. Готов съм на всичко и няма се дамна. Това не сте ще на лайк. Готов съм на всичко и няма се дамна. Право ще падне тавана на това. Много добро. Боги е голата въртле, Тео, много добре. Дизастър. Къде отиде то? Давай сега да гласувам. Гей, сега, за мен е супер лесно. Знаеш колко пъти съм ти пускал бразилски рап? Изведнъж гледаш тия хора как правят 90-100 милиона. Сикаш, добре, ние що не знаем? Ими, защото не питате правилните диджеи. А те ги пускат тия работи. Това не мога да не те раздвижи. И е рап, и е всичко. Ако не бехме на тези риски въртле, тук направо ще ги да пускате. Ще бе да сме изкъртили пода вече отдавна. Дай да гласуваме направо. Текст. Едно, две, три. Бум! А не бе. Текст ще бъде то супер надъхано. Супер. Си казват си всъщност какво предстои. Много макеф това нещо. Те, Вирго, Молец, Турин и Пашата. Това виждам за момента на сцената аз. Имаше една част, в която много каза, може имаш пари, ама да си бежим. Тъй, че парите не правят всичко. Клип, кой го беше приел този клип? Е, клип си вижда. Това е жукта, бе. Така ли бе? Да. Че много добре, бе. Много ме изкефих тия неща, много ме изкефих от време, буквите, ефектите на самия клип, локациите, че са много... Ти ще кажеш нещо? Пашата сиди отзад и прави така, за песента. Дай клип. Едно, две, три. Брат, много добре. Жука, ела, бе. Това е печаги, ние сме Дули Мати и си реагираме от Арафя, от Памперус. Правим си кефа, тук сме си цяло лято. Най-вероятно ще ви заснем още няколко епизода. Вие да се знаете до година, ако искате да ни виждате, така мога да идвате тук. А ако искате и сте от тия хора, които докарват нещата до край, и сте там. Бийте един subscribe, ударете една лайка или една дислайка, де да ви знам. Мой път да не ви хареса това да се казвам. Еми това е, приключваме този епизод така, два пъти. Мазна, брате. Има ли хора, които са тук да си почиват? А не бе. Всички мина, не давам задна. Няма да падна. Съм сърцата на всички да гадна. Само напред дам с моята банда. Иди си на мястото, айди си на мястото, бе. Ай, Дав, може ли едно пероче? Много странно произнася думата две. При малко ми се бяха изакали на лапката, видели? Викам едно аперо, че ще това за мен, ле? Не! Отварям. Докато си на морето, прогнозата за времето е не ме е бе. Аз се напих вече, защото какво ги снимаме тези реакции там?